Вече 10-ти ден на лагера лека по лека натежава, но нормално да има умора в нас, все пак тренировките са тежки. Обаче се чувстваме добре и изиграхме контрола и вчера освежихме и се готвим сега за новата контрола в петък, която предстои с Поморие. Мисля, че има още върху какво да работим, обаче усеща се още, че сме тежки, не сме напълно готови, обаче с времето се подготвим за Б-група и ще постигнем нашата цел. Разбира се, точно за това се борим и ние, за това се трудим и мисля, че ще успеем да влезем в А-група. Условията са просто прекрасни и всичко, храната, хотела, всичко е много добре. Кърджали имат много хубави фенове и ние се надяваме да са зад нас, всеки матч да ни подкрепят и ние ще играем по-добре и по-добре.